Така, снимаме. Първи дубъл. Здравейте. Монката, брат. Добре дошъл на гости. Добре, заварене. За втори път в ефира на Юмрук. 6 сезон. Е. И за първ път май е тука. Да, две гостувания, две студия. Да. Е, тук те за втори път. Аз преди това да започна разговора. Да, първо ми кажи как си. Слава Богу, добре. Искам да се извиня за предното ми гостуване, защото бях неадекватен. Това искам да го кажа за тези всички, които сте гледали. Имах със свои причини, тегави причини. Бях в неадекватно състояние, за което се извинявам. Абе, то май се казва в епизода, аз не помня с детайли, ама така или иначе, както ти казах и преди малко, за мен това не е минус. За мен от една страна е смелост да го оставиш, защото можеш да му помолиш съвсем човешки да го махнеш, тях да направи някаква корекция. Въпреки, че не обичам и не трябва, но... Не би трябвало. Да, ама не по-ключовото е, че ти първо, че работи с деца и ако децата си изграждат идоли, те си изградят и комплекси. Трябва да знаят, че хората правят грешки. А това не, тогава нито си убил човек, нито си направил нещо, кой знае какво, просто да кажем леко си бил в неразположение и ти е било нелепо и след това си се почувствал леко кофти. Но това наистина да, но човек е трябва леко да поема отговорност и да... Да, и деца трябва да бива, че и ти си човек. Да, знае. И, да, кой знае какво не е станало. Плюс това, ето сега си тук да направим един епизод на обратния полюс и не знае, всяко чудо за 3 дни, сега идва новото. Аз между другото точно това се чудих. Ти гледа ли от това интервю и как го приемаш? После, в последствие, защото... Ами няма да ви излъжа, че беше доста така неприятно, когато се видях такава светлина. Неадекватен, да не можеш да свършиш едно изречение, мисълта ти не върви, пиян на кирка. Просто аз не мисля, че беше така през целия да, епизод. Да, по-скоро към края. По-скоро към финала, да. Защото то спиваш така, постепенно... Мисля, че просто си го гледал доста като... така критично този епизод. Не е точно така, и според мен доста да неща се казват. Е, нормално, никой не иска да се излага публично, нали, ама сега. Така или иначе се казаха и ценни неща, и вече зависи кой как ще подходи. Зависи кой как ще подходи, като го консумира. Знаете ли кой най-притесни в интервюто? Притесни, че се говорихме за най-важното нещо за мен, за вярата и за Бог. А ти се оплети ли? Аз бях неадекватен. Този момент. Нищо бе, сега ще си говорим, няма проблем. Да. Така че за това. Винаги има да, поправителен. Особено ако има причина. Причината на първо място е, че ти си в София, на второ място, че не спря да бачкаш. И не знам дали причината, заради която се извиняваш на предния епизод, е мотиваторът ти да бачкаш толкова много, или това е твоето спасение. Смятам да разберем сега в този епизод. Имам много въпроси за тебе, аз имам, тя има, предполагам, че радвам и публиката се има. Откъде да го започнем? Откъде да го започнем? То като има въпроси на публиката е малко вече стряскащо, въпреки че преди беше само пък обратно. Но... Дай да почваме. Със въпросите, да. А те са много интересни. Те обхващат и доста от моите въпроси, така че... И са много яки. Много ги харесвам. Браво хора, пишете. Тези въпроси са единствено от групата, нали? Не само. Има не само. И в сайта има и в някои от страниците. Разно се за интереса. Да. Ти ли започваш? Те по-скоро са не толкова много като имена, но всеки е задал по няколко въпроса и този епизод е готов. И те са супер готини. Добре, аз ще започна. Мартин Каменов. Здравейте, искам... Марто. Добре, за Марто. Чуй сега. Искам да попитам Монката, мисля ли да запише песен със Секта? И още искам да го питам дали помни, когато излезе Прах и суета, любим мой албум, как се разревах в студиото на Жокера, когато чух първи плач, последна усмивка. Поздрави от Северозапада. Поздрави, Марто. Изключителен човек, Марто. Имах честа да се запозная с него преди 4 години вече. 2018-та. Та за въпросчетата с Секта няма да издавам, но се готвят неща. Уау! Другия въпрос. Сещам се, ние се бяхме събрали с Добския, с Жокер, Флоу. Поздрави за него и за Добския. И с Марто се бяхме събрали в студиото да изслушаме албума Прах и суета. И беше велик момент, наистина. Помня. Как се разчувства Марто и беше един такъв момент, който беше много сентиментален за нас. То това му е силното на Димидиума. Че вълнува. Поне аз това намирам в него и не разбирам твоята скромност и сванката, като си говорихме тук. От ума и дума и той ми разказва, нали, как всеки път се изумяваш, че точно вас давам за пример. Ами аз мога правя каквото си искам.
Разбира се. Второ, аз мога да си позволя да не лъжа хората. И трето, мога да си позволя да се вълнувам. И когато нещо му вълнува, ще го крия. Много благодаря за подкрепата. Наистина оценявам. Особено пък от вас подкрепата. От целия екип. Винаги до сега. Истината е, че албумите ти са подкрепа за хората, които ги слушат буквално, защото аз наистина откривам толкова много неща в тях и всеки път, когато ги слушам, откривам нещо ново. Ама ще стане такова твърде крин, че няма някакви хвалби. Кринчове. Въпросът е, че човека, който ти е направил обложките на новия албум, за който ще говорим след малко, всъщност той дойде малко по-рано и ние успяхме да си поговорим половин час, той ме е гостувал, така или иначе. Придружиме до Екон да изпратя една шапка от шапките на Юмрук от bkf.com. Ако искате и харесате това, което правим, подкрепете ни, линковете долу, купете си мърч. Долу в описание. Той ми каза, че ако не е била тая моя пропаганда за вашето име, едва ли е щял да задълбае най-малкото толкова вашата продукция, което е за мен една малка победа. Аз просто се изразих като се изненада, така го приех. Mm-hmm. И естествено хубаво не стана и на мен, и на Добския, че има подкрепа и че други хора могат да научат за нашата музика, за нашето творчество по този начин. Ами ние това, което можем да направим, едни алтернативни епизоди на масовата, на мас-медиите, защото те показват един същи хора от един същи каймак, с цялата условност на думата каймак, защото за мен едно, за тях е друго. Но ние как можем да ги преборим? Или като нали, рапърите, които се борят с чалгарите, какво се бориш с тях? Създай по-голяма фен база и си ги преборил. Не дърпа от тяхта, защото не става така. Не са ти те виновни. Просто бъди по-интересен, бъди по-оригинален. И не е това, което можем да направим, е да показваме алтернативната сцена по начина, по който искаме да я виждаме и оттам нататък, каквото Сава я покаже. Защото иначе не може да стоим вкъщи да си пиме кафенцето и да псуваме по телевизора, който гледаме и така нататък. За това дела. Еми дела, защото преди да си пробвал да направиш нещо, не мога да твърдиш, че не става в тази страна. Много по-лесно е да кажеш ми, то тък нищо не става. Така ли? Ти опита ли? Поели провокира ли някой друг също да опита? Говори ли на хората? Добре. Алекс, нещо добавиш по тази тема или просто да задам? Просто да кажа, че замисляйки се, аз всъщност точно от тебе знам за Димидиум, от твоята пропаганда и е супер. И преоткривам нови неща. А интересното е, че примерно ти имаш и албум, който е доста стар с Madmatic. Който също е супер силен албум. Откровение се казва албума. 2010-та. Поздрав за Madmatic. Сега знаеш какво сетих това, което ми каза оттатък за този епизод в градинката? Ти ли ми каза или Фога? Ти ли си го гледал? Ти си го гледал? С Димчо и Сявката. Да. Наскоро се го пуснах в 2010-та година. Да, обаче това е епизода, в който аз те видях за първи път. След това ни отидохме в Морската. Там с скейтър имаше. Да, ти с някакъв скейтър ще се сбиеш, тогава беше и Кайсиева градина беше. Буйните години на тинейджерството. Да, Кайсиева градина също беше с нас и много яко. Неукрепнал бях така емоционално и така. Абе, ти се оправдава, човек. Това е положението. Бомбата беше с Расти още. Въпросът е, че моят спомен от теб е от тогава. Морската градина като бях. Да. Еми първо предстоито, после отидохме там. А Добския. Тогава го нямаше, даже го нямаше на картата, смисъл такъв беше спрял да бави неща. Не, че преди това той се обираше. Е бил на картата. Чуй. Еми да кажем, не е бил в България, знам ли, нещо го нямаше. И пак е на картата. Преди това, аз имах от него от ICQ, ми беше изпратил, както Димчо, да кажем, 10 папки албуми, такива homemade. ICQ-то, да. След което аз обаче ми изгоря един хард и ги изгубих, както на Димчо, така и неговите. И още тогава знаех за него, знаех за потенциала му, много ми харесваше. Крайбрежняци. Който не е слушал Крайбрежняци, има песни в интернет, мисля, че в V-Box-а ги има. Тъпия V-Box, не! Анатема, Там мисля, че са само един снимки, не знам фито дали това. Ги има. Допреди Димилион за Добския, нали? Един вид, откъдето може да го чуеш. 10 папки, всякакви неща. И, добре. Човекът, заради доста когото яка тема. Се заслужава да продължавам да правя музика, е Добски. Той както се появи след това, и като ви видях двамата и викам, тук ще е много сериозна играта, стига някой да не му... Значи, проблема винаги в сериозните теми и продукция е, че човек се отекчава. Аз също съм се отекчал и все по-често ми се случва и тук, разбираш. Да, но то е въпрос на това, че почваш да чупиш много илюзии и да спреш да се заблуждаваш някакви неща, които вярваш, че аха, ще стане бе, да бе, ти нещо се филмираш. Ми не, те си, нали, наистина са илюзии. И единствено това мога да откажа. Затова и много хора накрая на дните си са супер отекчени.
за Тодор Колев сещам веднага как просто големите творци на края им е много, всичко им е много изкуствено и, и няма, не виждат как много се пребори, разбираш. Суетно. Ами да, приемаш действителността и виждаш, че всъщност не мога да излезеш матрицата, за да я пречупиш. Това са илюзии също. Но да, да, Добски е много сериозен и не знам, провокирай го. Нас на обедини приятелството. Музиката последствие дойде. Просто приятелството, то това създава. Да, този заряд. Заряд, точно така. Тая вибрация. Аз съм изненадан, че ти си по-активен от него, честно казвам. Предвид тази история, която ти разказвам за суматите папки. Между другото искам да кажа, че Добския той в чужбина доста време беше и ходи от време на време в чужбина в Англия. И напоследък има други семейни ангажименти. Не знам дали трябва да споделям, но Добски споделям. Ако някой не знае, не на Добски му среди прекрасен син. Е, кога? Преди година, година и половина някак. Е, това че е голям да му е жив и здрав. Да, аз това го усетих някой трак. Наистина той е насочил енергията си към сънчето и го разбирам напълно. И... въпреки, че той е точно. Но забъркваме, забъркваме неща с него. Това е причината, поради която да не е толкова активен. Никакви обвинения. Да, да, даже да. В момента ще виж как да. Това нещо се обърне и ще почне да го зарежда дори. Точно, да. Той просто сега е много мъничък малки и му се случват неща, нали, чисто физиологични, да. Които ти като родител това те кара да, да страдаш с него. В смисъл колики в началото, после зъби растат, нали, такива физиологични неща, които и не знам как да нямам. Ето двама даже. И много хубаво това, което казваш. Браво. Да, Добски, благодаря ти. Но пък вижте, той в същото време изкара два албума, т.е. участва в два албума. Не, че той ги е изкарал точно тая година, да, в която му се е случило. Да. Така че според мен това е доста добре. С Коледса и с Мадматик. Да, Танго да. И Кетч. Като стане дума за Мадматик, искам да добавя въпрос към този, който минахме на Марто. А с Мадматик очакваме ли нещо? Мадматик и Монката. Също отново. Да. Yes. Не ми се ще да говоря за това нещо, което предстои, но да. И Секта и Мадматик са намесени. Говори точно толкова, колкото да. Прецениш. За да се случат нещата първо и тогава, нали, да, много яко. Да не бъда голословен, но наистина има интересни неща, които се заформят. И с Секта, Филката и с Мадматик Дидо. Предвид, че Мада пусна с Шунака, мислиш, че има някакви пречки да направят с него. Абсолютно и не. И го казвам с цялото си възхищение на подобен тип колаборации. И го казвам на фона на вчерашния трак на Имера и Джани, който излезе. Много се радвам. Това много най-накрая ми дава някакви искрички надежда, че тази сцена ще я бъде, разбираш. След всичките тия години драпани, както казах, до година става 10 само от тук, каквото прави. Да, да. Да направим едно интро към следващия въпрос, така. Предвид, че говорихме за Мада. Да те питам аз лично, с явката, с този агент, как се случват разговорите на тема религия? Защото знаем двете крайни точки, но пък и знаем, че има и уважение между вас и никога не е имало крайности да стига до бой, до изстрелане на телефона. Може да не се знае. Такива. Доколкото знам аз, те дискутират просто. А разговорите с явката между другото са много интересни, защото наистина има дискусия, аргументирана, всеки си казва позицията, мнението, всеки има уважението един към друг. Това е в смисъл на контактуването с хора, ивати. И се раждат много такива интересни дискусионни въпроси. Дебати. Дебати. И човек се замисля за другата гледна точка, за другата позиция. Но с него се получават приятни разговори, когато се говори на тази тема. Ние не че сме тръгнали всеки ден да се говорим на тази тема. Абе, факт е, че ти се измени в една песен за това, така че да, нали, аз да. Там се хващам, защото просто следващия въпрос е на тази тема и затова да направим едно стъпало. Също като говорим за Мада, говорим за явката, няма как. Много наши хора. Много им благодаря. Добре, давай. Да, следващият въпрос е на Димитър Вергилов, който аз също познавам и е голям пич. Браво, ево. Димитър Вергилов. Да. Това от, да не е Чичо Митко от Варна. Е, не знам как го наричате, но от Варна е, да. Чичо Митко. Чичо Митко. Знаеш. Мислиш ли да включиш елементи от църковните четения, песнопения в музиката си? Това е много интересен въпрос. Даже днес го коментирахме. С Фога и с Ноуа Остолю. Коментирахме го този въпрос и да ви кажа, не съм
добил тая смелост все още да... Имам и една идея, която е много интересна. Не знам как би се приела. Всъщност аз не знам как бих е приела тая идея, защото все още ми е мътно. Тоест знам какво искам, но е свързано с... Аз съм ги диференцирал двете неща, рап и вяра, да речем. И църковна музика. Ще ги събереш в един момент. И с това се занимавам. И като ги събера в един момент, не знам по какъв начин ще се почувствам и дали това няма да... Просто не знам. Както каза по-рано, като не пробваш, няма как да разбереш. Да, по-какво да. Не ти хареса резултат, просто няма да го споделя с хората. Но има и предвид, че в Америка доста от рапорите, дай, от по-старите рапори вече, Снуп, например, е пял в църковен хор, като малък. И последният епизод, който излиза, не който сме снимали. Снупарата. Да, Снупара е бил в църковен хор. И последният епизод, който излиза, включително и днеска, е с Елена Сиракова и Момчил Косев от Солбемо. Те имат песен, в която са направили госпел на края на парчето си, като са си го направили сами. Просто са пяли на височини дваната и така нататък. И аз това ги питах. Ами, ако вече има, защото май в София има госпел хорове, такива църковни. Mm-hmm. То е по-хубаво да са детски някакси, по-младежки. Що не пробват, те са оригинален? И те тогава се замислиха и казаха, че вероятно ще го направят. Така че виж какво се случва и в тая посока. Ето идва втори гост, който... Да, за момента може би нямам тая смелост. По-скоро имам такъв опит 2015 година и 2014 година, мисля, че. Една песен бях направил на такава тематика, mm-hmm. върху падението, ако някой е чул тая песен. Продуцирана от Иван Бояджиев, светла му памет. Mm-hmm. Точката. Точката. Да. И? Не беше доволен от резултата ли? Просто е много лично. Тематиката е свързана с вярата. И не знам дали по този начин бих могъл да опетня и вярата, и хип-хопа. Имам някакъв такъв вътрешен страх, вътрешна борба. Що използваш тая дума опетняване? Аз не мисля, че ти ще подходиш с... Именно, аз бих подходил сериозно, но не знам после аз как ще се почувствам. По-скоро да кажем, че... Комбинираното на тези две неща. Ти се е родил проект, в който ги виждаш събрани. Но той човека пита конкретно дали смяташ сега. Значи към момента не смяташ. За момента не смятам. Какво беше сега? Дай следващия. Че те ми се качват. От колко време, От колко време не пиеш? Да, много интересен въпрос. Аз не знаех, че не пиеш. Ами подготвам се за експедиция. Върнах се от експедицията. Има въпроси за това после. Да. Само да кажа, че аз тогава след като се върнах, някакво разочарване такова от неуспеха, би го нарекал. И почнах да пия август месец. И след това от септември месец подготовката ми започна, но ми се случваше на няколко пъти така, на някакви събирания, така, примерно един път месечно да пина. Mm-hmm. И всичко е в рамките на нормата, особено знайки, че ми предстои да се върна на същата експедиция, т.е. на същото място. Наистина много сериозно трябва да подходя. И гледам алкохола да е сверен или до минимум, или изобщо да не пия. Така че алкохола много пречи просто на подготовката. Всеки знае, че се отразява негативно на физиката, на психиката. Така. Абсолютно. Да, и следващия. Не е хубаво да се прекалява с алкохола. Знаете, пуснете си предаването от преди 2 години и ще разберете защо не трябва да се прекалява с алкохола. Така, знаем колко си продуктивен. Колко неиздавана музика имаш, която стои само на твоя компютър? Има няколко трака, които стоят. Може би се чакат времето. Може би пък и това време е минало. И си стоят няколко трака, имам такива. Но предимно се башка по нови неща и по проекти, които има фиксирано. Фиксиран план, действа се, башка се, знае се кога, какво, с кого, как. Тоест ние в повечето случаи реално получаваме това, което ти наистина си работиш. Не си отставяш. Да, един албум, примерно, зависи, нали, но година, примерно, няколко месеца, работи се, пуска се. Наистина, според мен е важно това моментно състояние да го запечаташ.
И както Илю казва, е една изложба на моментното състояние. Mm-hmm. И е хубаво тази изложба да я представиш сега, защото минава времето, човек понякога се променя гледните точки, мирогледа му се угъва по някакъв друг начин, преживява някакви други житейски драми, събития, променя си мнението. Тоест... по този начин, да. По този начин е хубаво това нещо, което го правиш, mm-hmm. да знаеш точно, за това да имаш план. Но пък ти можеш тия неща пак да ги правиш реално, без да ги пускаш в публичното пространство. Да, да, да. Защо го правиш? Първо, въпросът ми е, чувстваш ли го по някаква форма като изповед твоя и като някаква терапия? Да, това, което правиш. Аз го чувствам като терапия, защото то в психологията се нарича сублимация. Това е защитен механизъм за справяне с фрустрация. Неосъзната стратегия е. И ти когато сублимираш едно действие, т.е. тази енергия, която е вътре в тебе, ти я канализираш. Има се различни потоци, по които тя преминава. И да речем, чрез изкуството ти успяваш да канализира, защото аз не се представам, т.е. аз ако не пиша, не че съм някакъв поет, но примерно ако не пиша, ще го замести с някаква друга дейност, може би деструктивна. Ще почна да излизам да пия постоянно или да ставам агресивен, гневен. А как пишеш? На ръка или на компютъра? Ами на компютър пиша, на лаптоп. Отварям се... Беше ми важно дали дигиталка или на ръка. Текст ми е така, ме. Да, аз съм, за съжаление не съм... Новото поколение. Не съм от тези... И чакай, олско... Добре, има още нещо. Да? Отделно, когато ги пускаш тези неща, т.е. ти наистина можеш да ги запазиш за себе си, да си е някаква твоя лична изповед, но ти ги пускаш. Дали по някаква форма го приемаш като помощи за други хора, примерно? Искрено се надявам, моята... музика, моето творчество, текстовете особено, да достигат до хората и по някакъв начин, ако мога и аз да помогна, не знам дали успявам, но някой да намери нещо в това, което съм написал. За мен е... Това е много важно. Да споделяш опит и да твърдиш, че това е правилното, е капан. По-скоро термина е да споделяш опит, да споделяш мисли, а оттам нататък, ако някой се препознае, ако на някой това му помогне, супер. Да, ако да. Някой се усъмни в тебе, по-добре е да подмина. Именно, да. Чувал ли си негативни мнения за твоята музика? Да, в смисъл и мнения на живо, дори коментари много зле. Нали, ето това, това не е аргумент. Да. Добре, нали, добре, брат. Окей, благодаря. Зле съм. Много се зле, защото е си какво, много се сложа нещата. Аз обичам градивната критика, т.е. нали, ти да ми напишеш нещо, да ми кажеш, тук не ми харесва как тая рима или това пак е субективно, не ми харесва, не трябва да те вълнуват кой знае. Не, мен ме вълнува мнението на хората. Смисъл, но това не е така, защото е си какво, тогава вече мога се замислиш, защото ти споменаваш писатели, споменаваш места, споменаваш такива исторически събития, които сега вярно сътрудняващо е някой да тръгне да ги проверява едно по едно, но от друга страна има и такъв тип музика, така че... Да, който иска да слуша, нали, да, ако му харесва да слуша, да провери, ако нещо не знае. Но можем да разберем какво четеш, например, смисъл. Да. И то прясно да кажа. Колко широка обща култура имаш. Ими, да, но то сега пак влизаме в оная материя, която рапа става мерене на пишки, ето аз съм по-умен или аз мога повече. Мен това не ми харесва лично. Но добре, Валери Стойков, Серафим, аз го познавам лично, той от Шумен. Кое те потикна да се захванеш с алпинизъм? С алпинизъм? С алпинизма. Аз по-скоро бих го нарекал планинар, защото не добре, съм да. Професионален алпинист. Еми така го е написал, но да, планинарство. 2018 година, светла му памет на Боян Петров, когато загина. И отсякъде, нали, и медии, отсякъде се говореше за този случай, нещастен случай, инцидент. И аз тогава малко повече се поразрових, търсих информация, интервюта негови гледах, много просто, много ми повлия Боян Петров. Той ми повлия. Да даде ми тази искра, за да заобичам планината, т.е. начинът, по който Боян Петров говори, не знам, гледайте интервюта на големия наш алпинист. Начинът, по който той разправя за планината,
колко е прекрасна. Това ме накара да отида в планината. Аз не бях ходил изобщо в планината. Да, морско чадо. Морско чадо, бирите, попейките, моренцето, ментичката. И... Фоже. Много добре знаеш за какво ще продава. Шуменското плато ходил ли си? То не е планина, но е красиво много. Шуменското плато не съм бил. Реших да отида на, да изкача върх Мусала, да речем, нали си казах, че изкача... Как се решава това? Има ли са ратници покрай тебе, въпреки че... Не, просто решавам да отида... Не, на 12-ти мах рожден ден, 12 юли, се сещам, 2018. Добре, точно ли те ли е запалвал? Между другото, днес е Тодор роден, говорим за емошена. Да, и на него. DJ Emotion, то ще... Спокойно, бе, не се натъжавай така, те с ванката сега играят табличка горе и не се радват, какво правим тука. Ами да. Знаеш. И с Тошето малко по-късно ни така се сближихме. Mm-hmm. Но 2018-та просто реших да отида на 12 юли имах рожден ден, на 13-ти към ще отида да скача върх Мусала. На 12-ти, на 13-ти тръгна за пътя. Сам ли или си намери екипче? Ами тогава се запознах с едно момиче на 12-ти, решихме заедно да изкачим Мусала, някакви такива, просто несериозно, аз имах морли, отивам да качам Мусала и двам го качихме. Момичето много добре се представя, нали? Ти се оставя добър горе. Цъкъръка, аз направо, какво става тук? Качих се горе и просто това беше. Това е моето. То няма как да се опитам. Чистия въздух като диша. Както са го питали Едмът Хилър, един от... Борис, първият, който е качал Еверест. Защо искате да изкачите върх Еверест? Защото е там. Това е. Не може просто да се обясни. Просто го чувстваш, както и с вярата, както и с рапа. Защо го правиш? Защото го правя. Това е. Няма... Изпитвам нужда. Изпитвам потребност, точно. Давай другия, те въпросите му са свързани, така че мога да ги изчетеш на куп. Боян Петров беше причината, за да се запаля по планинарството. Митко... Светла му памет. Митко Чанев пита, кога започна с рапа? С рапа, естествено, няма как да не благодаря. Добре, че ги изчета всичките. А, да, е. Добре, да, давай. Той ще ги забрави, не, иначе. Няма да ги забравя. Иначе на въпрос ще отговаря. С този рап започна да се занимавам 2010 година. Този хибиди хоп. Хибиди хопа. Виждате ли колко игрив станах така? Да, така отпуснах се. Да. 2010 година, благодаря на Димчо, Явката Дълъга, Кайсиева градина, тези хора бяха основата. Даже и Боро се навърташе вече. Боро първи, Чукито, да. Тези хора, Студио 21, да не подпусна сега, сигурно ще подпусна и ще ми стане много тъпо. Йорго и Павката, Фога, Бомбата беше там. Бомбата, Геша, Добския, всичките бяхме едно ядро, Ума и Дума, казах ли. Не, и това ядро... даже беше не кипели още и Мат Баста, да, и Фенги. Максо, всичките бяхме едно ядро, а вътре, нали си представяте едно огнено ядро, в това ядро, така да, и в него беше банката. Вътре Иван Бояджиев. Точката. В точката на ядрото. Като едни пиленца, които... Той, да, беше... той ви даваше голям шанс там просто. Той беше човек, който съгради всичко, което в момента се случва. Даже не само във Варна. И може би и Венци Куцаров има малко пръс от, да, цялото нещо. Тутурутка, да. Също поздрави. И следващия въпрос, който трябваше да прочета преди малко, да. Как се зароди Димидиум? Вероятно е точно там, но какво точно се случи? То е магия. Димидиум, това е най-хубавото нещо, което ми се е случвало в музиката и не само. С Добския се запознахме един ден, пак покрай Студио 21, седнахме на една пейка заедно с Добата. Правихме фристайли до сутринта, естествено. Пивахме. И... ние сме група. Просто... Айде да правим албум. Айде да правим албум. Какъв албум? Смисъл... Да, албум ще правим. Добре. Айде. А името? Името... Аз може би съм ви питал, ама да, то е... Да,
и М, нали, Добски и Монката, и Диом като идиоматичен израз, изказ. Wow. Димидиум също означава на латински половината от нещо. А има ум, тоест, все пак. Димидиум, ум, вие ще прецените дали има. Има в думата. Да, в думата, да. За нас ще видим. Да. А тогава на каква възраст бяхте горе-долу? Тогава бяхме на колко? 10 години по-млади. Да, 10 години по-млади. 12. 10 години по-млади, да. Ама не, той Добски е по-голям от теб, нали? Да, с няколко годинки е по-голям. Да. Така. Мисля, че кара трамвая. А, 10 не. 8. Как 10? Сега ще ви кажа колко е. 5 годинки. 4 или 5. Да, 4-5 годинки. Вижте какви подробности интересни. Само в това предаване може да научите подробности. Следващия въпрос е... Двата. Да, пак ще прочета. Просто са много и два часа няма да стигне само с техните наистина. Въпроси. Разбираш? Какво се случва с ТТТ? Да очакваме ли нещо ново? Очаквайте, и... очаквайте, очаквайте ТТТ. Опитах. Фок, Черноглед, Монката, точно това трио. Готвим много неща. Много идеи имаме. И ще се случат неща. Очаквайте албум. Окей, много добре. Ама той Фога, както ги вади тия албуми, Фога след сега десетина години. Фоже, късме. Казали сме, че ще правим албум. Участие в София или Плевен? Така. Участие в София или Плевен? Участие не, аз много не съм по участията. Те трябва да ти покани за участие. То трябва да ти покани някой. Хей, здравейте, хайде да дойда днес. Аз съм Монката от Димидиум. Да, аз съм Монката от Димидиум. Правя рап. Нека да дойда днес. Сега ще ви чета моите рими. Да. Сега върху ритъм. Може и на капела. Но аз съм такова студиен MC. Да. Добре. Не съм много. Да. На Фога приятелката Елена Котева. Кво Ели, поздрави. Кво ти дава сила? Кво четеш в момента? И любима книга по принцип? Добре. Добре, така, ако забравя нещо да му припомня, отколкото значи, на всеки въпрос да отговоря. Любима книга. Аз напоследък, откакто задълбах във вярата, само православна литература чета. Но любимата ми книга извън православието ми е Майстор и Маргарита. Хм. На Сергей Булгаков. Това е велика книга, който не е чел. Аз даже и днес говорих с Фога и с Толю на Лоус, който е гигант, както и Фога. Това е книгата. За мен това е книгата. Не просто... беше тук, знаеш, че нямаш да го кажеш. Аз го мисля и го чувствам. Аз го мисля и го чувствам, наистина. Добре, въпреки, ще го уса. А какво четеш в момента? А, ти каза всъщност, да. Тая книга всеки един трябва да я прочете, според мен това е велика книга. Просто да потапя и... до ден днешна ме разтърсна. Как отговори на трите въпроса едновременно? Това ми е любимата книга, напоследък чета предимно това и съответно то ми дава сила. Какво ти дава сила, да? Какво ти дава сила? Какво ми дава сила? Вярата. Вярата в Бог. Давай следващия сноп. Така. Ехе, той един е доста дълъг. Върху какво работиш в момента? От по-новите, да кажем, имена, да кажем, имена в рапа, къде виждаш надежда. В по-новите имена в рапа, къде виждаш надежда. В кого по-скоро? Че го почетах, май. Да. Да бе, правилно го почетах. Първи въпрос. Готвя албум с iTrack, Ванката. iTrack е велик, ти не се спираш. Велик човек. Поздрави, Ванка. Ти си човека. На битове на iTrack. LP албум. Това ще е най-доброто, което съм изкарвал до момента и наистина го казвам съвсем отговорно. Ами то така трябва да бъде, всяко следващо трябва да ти е най-доброто. Не е самохвалство, това е констатация просто. Добре. А така. На какъв етап е готов? Да речем на 40%. Добре, че той Миля работи с много хора и се не излизат нещата. Бавят са, мутаят са, някакви такива. Не сте сме се захванали много сериозно. Ще е много различен албум. Много интересен. Ще има много интересни неща вътре в този албум. Имам една брутална идея с Ванката. Ще се добре, като му дойде време, ще дойдете. Албумът ще се казва Ние сме тук. Добре. Но може би ще излезе зимата. Ма зимата тази година или следващата? Тази година доста ще е 100%. Добре. Okay. Живот и здраве, зимата. Другата част на въпроса. Те и Лопет, те казаха. Да, от по-новите имена, в кого виждаш надежда? В рапа. От по-новите имена, за мен
човека, който най-много впечатление ми прави в момента е Джани. Много добре. Джанката, имах възможността да се запозная с него август месец. Той дойде на гости във Варна. Тоест има приятелно участие, дойде и се запознах с него. Говорихме си много, пускахме си дема, рапирахме си. Наистина изключително скромен човек ми направи впечатлението. Много обичам скромни хора. Обичам ги просто. Това малко ми попречи да направим интересен епизод, защото беше много скромен и много притеснен, но това, както казваш, е плюс. Да, за мен е плюс. Смирението е плюс. И наистина ми прави впечатление с уменията, които притежава. И като гъба е, пита. Пита му, да, това е човек, който му прави, да, слуша. В момента е този човек, мога да го откроя. Така, какво би посъветвал малките, които имат желание да рапират, но още не са започнали? И какво обичаш да ядеш? Добре. Малките би ги посъветвал. Наистина. Публиката гърми. Да се да не смущава, но. Да, да, да. Забава. И като стани богат е малко. Да. Като гласуват, направо не знаят за кого гласуват. Да, да. Статистически знаем, че Фога ще отговори правилно винаги. Това е просто статистика, да. Да. Така. Тук няма теория на вероятности. Да, това е истина. Това е 100% го гарантирам. Малките би ги посъветвал да бъдат истински. Когато пишат, наистина да не се страхуват, дори да напишат болката си, дори да напишат радостта си, да не се страхуват, да бъдат истински. И то се усеща, дали е истинско или не. Това би ги посъветвал и да внимават по какъв начин представят своята творба. Да бъде издържана от до. Проблема е, че много истински неща в момента излизат. Те са истински, правят го, да, но той е повърня и няма своята вътрешна спирачка да повърня го провери кого, и го смисъл, пуска. Да, да, смисъл. Точно това, че бързаш да го пуснеш, да, и те не пак го са премисляш. Да сме наясно с това, че те също са истински. Да речем, римите не са на ниво. Или набързо е направено. Инструменталите, звука, ложката, дори видеоклипа, всичко има значение. Реклама и така нататък. Да. Той е комплексно, но да са истински, това би ги посъветвал. И какво обичаш да ядеш? Много обичам да ям ориз. Това е велико нещо. Изобретение. Това е велико изобретение на науката. Ну дали, на науката. Ориз много обичам. Добре. Дай сега, Гро, ти ли ще го пробваш? Не, че накрая много ще оплета. Добре, Гро. Гро. Грото задава въпрос, да. Обичам те, братко. Аз малко неудобен ще задам. В скоби, Монка, обичам те, знаеш. И аз, брат. Та искам да обясниш какво имаш против дублите и подложките, говорили сме си, но в ефир искам да обясниш защо за теб е важно да бъдат изчистени върсовете. След като емоцията в едно парче е най-важното, от инат ли или заради вкус? И е написал Мидидиум на едно море, Черно море, не знам дали е на 6 морета, 4 пейки, или е някакъв лапаш. Това е сега нашия етап, да, ще се с тези галактики. Миди да има, да. Не, мани галактики, Мидидиум, защото го е написал. Мидидиум, да. Добре. Меди от... знаете от Миди. Меди, да. Меди ли беше той? Да. Поздрави, Меди. Слушаме те всички. Забравих въпроса, естествено. То няма въпрос, базика с теб. Не, бе, има завърсовете за... Завърсовете, да, защото аз направя много подложки, направя много такива доблаже, беглокален. Просто някой път не ги усещам тези неща и някой път съм се чувал, ще направя бекове и някакви работи. Не, не, човек, направо го три. Е, окей, да кажем, не е за теб, но това не означава, че всички трябва да действат така. Разбира се, разбира се. Според мен бек-вокалите също, ако човек ги използва както трябва, много предават. Много цветно става, много готино става, пъстро. Въпросът е, трябва да... Не да отиш, написал си върса, една 16-ка, не си помислил какви ще са ти бек-вокалите, къде точно ще има акцент. То бековете за какво са? За акцент? Те са доблажен, нали? Не е бек-вокал, а доблажен за акцент, да. Да. Тоест, според мен всичко трябва да е премислено. Да, естествено. Защото някои хора просто отиват, влизат в кабинката и защото трябва да има бекове там и И то става скръп. Сега сещам да кажем... С изключение на бек-вокалите на Фога. Които са прекрасни чайки. Аз мислех да дам треч отново това вечер за пример, ама и Фога става. Е. Да, да. Добре. Та, поздрави, Гро.
Не, не, няма. Ще идва, ще идва. Сега, да се лъжим, тук няма смисъл. Така, Лешояд Тодоров или Тодоров, всеки път се чуя къде е ударението. Къде искаш да бъде? Перкай. Да го перкам. Ще го изперкам. Имам честа да бъда сега в едно помещение с този човек. Да, той е въпрос на човек направо обложката. Да. Ето. И също така го и задава въпрос, не на, не на лично човека, му попита къде да го зададе и си го зададе в официалната страница на 50stinky.com в коментара под публикацията за това, че ще гостуваш. Или все така да раздумваш на аверите за Димидиум, защото и ето е да, това, което говорихме. И аз още така се запалих по тях. Много ги харесвам, защото са изцяло концептуални. Благодаря. Обложка, тракове, различни аранжименти, оформящи цял албум. Това много харесвам. И въпроса, не, това е интрото, да разкажа дали е имал някой момент високо в планината, когато го е удряла музата, дали се е дописвало тогава. Използва ли планината като място за заряд и генериране на изкуство? Как един варенец от кота 0 качва такива височини и как въобще се влюбва в високата планина, това го каза. На какво би искал да научиш децата? И нека изброи автори на каквото и да е изкуство, които го вдъхновяват. Ако забравиш нещо, да, бъде. Аз всичко забравих. Добре, почни отзад напред. На какво искаш да научиш децата и някои автори, които те вдъхновяват, без значение да в коя област на изкуство? Да, искам да науча децата да бъдат честни. Да бъдат честни със себе си, със своите съученици, със своите приятели, със своите родители. За такива иллюзиите говорих в началото. Да, да бъдат честни. Да поемат отговорности. Когато сгрешат, да се признаят и да се вземат поука. Да бъдат честни. На това искам да ги науча. А автори, на които се възхищаваш и те вдъхновяват? Без значение в каква сфера на изкуство, художници, актьори, музиканти, каквото искаш. Аз предумно ви казах, че чета православна литература. Ако някой има такова влечение да прочете нещо свързано с вярата, го съветвам да прочете, то даже не съветвам, препоръчвам да прочете. Те са 4 тома, наричат се Добротолюбие, написани от свети Никодим Светогорец и свети Максим. Мисля, че Крицки беше, не съм много сигурен дали е Крицки, но свети Максим е един, а другия свети Никодим Светогорец. Това са поучителни наставления на светите отци на православната църква. Много смирени слова, много може да се научи от тях. И друго, за друг артист, за примерно импресионистите ме много ми харесват, като става въпрос за художниците. Много ми харесва творчеството, да речем, на Клод Моне. За мен той е, човек е... Вижте му картините, има ги в... да ги видите какво представляват. И така. Много са. Добре, разкажи за планината, дали те удрява музата горе, като си дали ти се дописва, дали... Не, там не. След това. Там просто... Там трупаш. Особено високата планина. Високата планина просто единствената ти мисъл е да оцелееш. Това е мисълта ти. Просто всяка крачка да мислиш за това как да оцелееш. Това е най-важното нещо. Нямам... Изобщо не мисля за друго. Абсолютно. Давай. За друго не мисля. За следващите или... Следващите направо, той на другите отговори за... Ивайло Христов пита. Брат Монката, поздравления за страхотния обзор. Поздрави, Иваче. Познаваме се с този мой приятел Иво. Тъй като съм сигурен, че моето вероюл би замислил много хора за значението на вярата в Бог, бих искал да те помоля да дадеш насоки как и къде човек може да задълбае в темата. Очевидно, едната стъпка би била да прочете Библията, но има Библията, и... да. Но има ли нещо друго, което би препоръчал на хората с малко познание и повече скептицизъм на темата вяра и религия? Твой верен съратник и фен Ивак. Поздрави, Иваче, обич. Между другото... Въпросите за главя, които сега... Да, въпросите за главя също към това число мога да препоръчам на свети Йоан Дамаскин кратко изложение на православната вяра. Т.е. в какво вярват православните християни. Също така има 3 книжки Вяра, надежда и любов. Там е описано точно какво представлява православието като вяра. И това смятам за нещо иска... въвеждащо. Да, това е въвеждащо. Към скептик. Православен катехизис. Т.е. ти оттам черпиш информация,
какви са догматите, какви са каноните, защо това се случва, защо вярваш в това, защо примерно Бог е троичен, защо е три лица, но една същност. Представете си Бог Отец, Бог Син и Бог Светия Дух. Свети Кирил Александрийски го определя като, представете си едно слънце, диска, диска е Бог Отец, светлината, която идва в човечеството, е Сина Христос, а топлината е Светия Дух. Това не са три различни слънца, това са три проявления на Бог. И много такива интересни неща могат да се запознае човек, ако прочете тези книжки и ако иска да се въведе във вярата, да навлезе по-дълбоко. Синьото ли ти е любимият цвят? Да, обичам сино и черно. Затова ли обложката е? Обложката е дело на... Тук мисля, че момента да... Да, време е. Да поговорим. Синьото гълъбче. Ето това е рисунката, която... Оригинала. Минчо Лешоя Тодоров. Ето насам. Който е в студиото. Към тази камера. Това е обложката. Рисунката по-скоро. Оригиналната успя? Рисунка. Я завърти да снима надписа или е лично? Ами, то е благодарност. Както аз към тук е момента да благодаря на Минчо. Минчо, приятелю. Лешояде. Лешояде. Благодаря, че си такъв добър човек и че откликна на това да направиш обложката, шрифта, да нарисуваш нещо, което аз и ти чувстваме, нещо лично, вярата, и ти си един изключителен човек и артист. Благодаря ти. Наистина. А това как се свързахте? Предполагам, той ти е писал, че е впечатлен от музиката ти. И по Фейсбук ли как се свързахме точно? Точно не знам как се свързахме, не помня. Кой на кого писа? Айде, прав път. Ничо, ако помниш, може да му подсетиш. Ти ли? Аз не помня, обаче помня, че Ива беше споделил едно филмче, което беше за мене. И там беше видял един кадър. На обратно ли дето е? На стената. Да. В ателието ми бях написал Димидиум и дори надписа беше на обратно. Обаче Ива го беше видял. Което беше нещо уникално. Велико. Някъде след това, да. След това се беше случило, но кое е било? Аз не си го спомня този случай, но все тая важно е, че е свършил работа. Да. Стана много магично, много... Дай да ги видим тия обувки. А за корицата на обува как се разбрахте? Ти ли искаше специално той да ти го направи или той предложи? Просто има, в началото, между другото, този албум нямаше да се казва Моето верою. Тук е момента, между другото. Сега е момента, Ило, да ви направя подарък на теб и на твой екип. Така ли? Заповядай нови албум. Благодаря ти. Благодарско. Алекс. Благодаря. А кой направи оформлението дигитално? Ти ли го пипа? Ехе, шрифта наистина е много як. Добари. Добари Уайт. Добари Уайт. Заповядайте. 2, 4, 6, обложката. 10 така. Обложката... в началото между другото ще да се казва по друг начин на албума. Как? Панацея. Да. Панацея ще да се казва. Много откача. Знаете, панацеята е универсалния лек за всички болести по земното кълбо. Панацеята. То също има такава богиня в митологията. Панацея и оттам друга ще да бъде обложката, но след това се промени цялата концепция, защото сметнах, че панацея ми звучи доста такова неканонично, нали, неправославно, едно такова странно и реших да да се казва Моето верою. Споделих на Минчо, че просто си представям вярата, нали, под формата на един гълъб. По принцип гълъба е символ на Светия Дух, на мъдростта, на любовта. И
му споделих, брат, представям се гълъб. И той имаш пълната свобода да направиш какъвто искаш гълъб. Така че цвета дойде от него. И без иска ти позна твоя цвет. Така ли беше? Или? От мен ли беше? Син? А, значи аз съм казал. Да, да, то син, но аз съм казал. Значи, да. Просто да, гълъб и синьо. Това, което направи. А даде ли му да ти чуя албума преди това? Или е мисля, насляп? Мисля, че напратих една песен, нали? Първата песен, да. Първата песен. Добре, вече знам, че банката го е обработил дигитално. Че кой друг? Иван е обичаната, брат. Записване при Жокера и Джейн. Ванката, да. А, направи графичното оформление. Ванта. Визията. А, да. Поздрави, братко. Ванката на 6 морета, 10 галактики, 4 континента. А, нещо за фитовете да ми кажеш. 4 континента. 14 континента. 14, да, на 3 планета. Говоря глупо. Нищо да е. Поне да. Знаем, че не пиеш. Да, да, да. Трезвен като новоден. Вау. Не е толкова да говориш глупости, така. Да, да. Ауч. По дефолт. По дефолт така да се говорим. Че аз как се закупчавам сам с тия, знаеш как се арестувам взаимно. Да. Или какво пита за фитовете, за фитовете да ми кажеш. Да ми кажеш, да. Как? Фитовете, да видим. Доста са интересни. Да, фитовете са доста интересни. С едни от, за мен, най-големите в тази хип-хоп игра. Хип-хоп игра. Ага, значи това до някъде отговаря на онзи въпрос, на кого се кефиш, на хората, които са ти в албума. Да, кефа да. Съм много на тези хора и на други хора, които са част от... Ами предвид, че и Мера е тук, да, значи да. Редом, да, на Мера си кефа много. Редом Мера... Буджани и двамата брат, трябва да са ти надеждите, нали, на оня въпрос. Да. Кога започна работата по албума? Кога започнах? Еми година някъде преди някъде, да не знам кога беше. 2020-та началото. Опитай се сетчи, коя е първата песен, която си записал от него. Просто не мога да се сетя точно кога беше, но беше преди година и половина, две нещо от този сорт. Две години може. Е пак да. Доста за да, тебе, да. За твоята фирма. Да, ти да, май да. По-бързо ги пукаш като цяло. Някой път по-бързичко става, друг път. Но това е изпипано от до и според мен това е от тук започваме вече. Разбира се, говоря за соловите проекти, иначе група Димидиум, още от прах и суета, това е началото на началото. Е, вие преди това имате друг албум, ако не се лъжа. Преди Монски с Добския... Монски и Добката, май се казваш албум. Прах и суета. Така ли? Да, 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 това е след прах и суета. Той okay. Даже канала се казва като първи албум. Прах и суета, вярно, да. Да. Не мога ма барниш на тази тема. Да, какво въпрос, защото май ги забравям, какво беше? Ма не, то няма, ние вече говорим в албума. Да, да. Кое е последното парче, което записа примерно ти, ако не ги помниш тия неща, няма да те тормозим. Има ли отпаднали? Последното парче няма отпаднали. Парчета последното беше, мисля, че аз ако имам пред мен да... Може би за битмейкърите може да говориш. Да, това би било добре да се спомене. Ето може също... да гледаш този албум. Да, добре, благодаря. Ще го върна после. Първо искам да благодаря на Joker Flow и на Жулиан за това, че са изключителни човеци. Те са хората, които ме записаха. Студио Вендета, Репрезент. Адски благодарности. Адски не звучи добре. Благодарности. Особено твоето уста, адски не звучи добре. Така, за фитовете, Геша, обичам те, брат. Атила, обичам те, брат. И Мера също те обичам, брат. Добски също те обичам, брат. Те хора наистина, според мен, са едни от най-добрите изобщо в това, което правят и нямаш как да не са в албума. С Атила се познаваме от 2011-та. С Геша сме група. Дама Фактори, поздрави за бомбата. Обичам те, брат. Ще репрезентвам. Дошъл съм, ще репрезентвам. А, репрезентвай. Просто ги карай да бъдат музика, защото иначе... Бъдете, да. Да, той е Геша, аз само по някакви фитове го виждам, май. Да, бомбата и на фит го няма, само в клипа. Това са фитовете, това са фитовете. Четири фита, с Геша, Атила и Мера и Добския.
Добре, за 10 трака почти половина. Да. И а сега да си поговорим за битмейкърите. Трябва да отворим в средата. Да. Те са доста май. В смисъл, не е 10 различни битмейкъри. 10 различни битмейкъри. Да, това не беше идеята. И даже да странно, че... Даже и Григор вляза в... Със синтове, да. Уау. Бита на Уърст не е фита с Атила. Да. Както би се очаквало. По принцип, както и бита на Гена май не е на... На Имера фита. Имера фита не, е на Мада, нали? Да. Еха, много яко. Че аз ги сканирах веднъж и ги запомних. Моята идея беше първоначално да са 10 различни битмейкъра, които според мен са най-добрите в България. Естествено има толкова много добри битмейкъри, но въпросът е, че се спрях на тези битмейкъри, попитах ги дали са съгласни, нали, да вземат участие. Те за радост се съгласиха. И за шрифта. Освен трак по трак да се споменават за битмейкърите. Много интересни имена са наистина. Абсолютно, да. За мен. Да, може, ако искаш да ни разкажеш. То е малко странно, нали, за битовете да говориш, като да си обясняваш картините някакси, но е добре да ги споменем кой, защото аз нахвърлих няколко човека. Това е половината, музиката е половината от цялостния... Не, да, тя като цяло, това, да, като значение за самия албум, да, въпросът е, че, нали, ние сега си говорим, а хората като не ги слушат в момента, а и какво да разкажеш за битовете, освен, нали, как си ги взел, как си говорил с хората, за да ги получиш и така нататък. Също мога просто да... Но ги спомени със сигурност имената. Да ги спомена и да изкажа благодарност. Особено да чуем първия, как ще го назовеш, че има няколко спелувания. Да, аз се колебаях в началото, обаче гледах едно интервю на Явор. В неговото интервю той каза, че псевдонимът ме Смях. Чувал съм и Смая, някой, да му викат. Да, Смая, може би. Но и за мен Смях е много по-яко. Смях, да. Това го бях видял в негово интервю и затова и аз го ползвам. Изключителен битмейкър, направо. Болница. Той бит е болница. Хоспитализация, направо. Болница. Адски як. Да. Адски не звучи добре. Райски як. Да. Вау. Абе, неземен. Да, Смая, Смях е изключителен. Следващия, който е направил другия бит е... Но оцеляваме само Черноглед, който е част от ТТТ, заедно с Фога. Имаме групичка. Парчето, знаете, е с Геша. Парчето е с Геша. Парчето. Фюжън. Тук е момента, между другото, вече. Това е най-най-важно. Това говори за клипа. Да. Освен, нали, за клипа е дело на Вантката. Просто е, според мен, много интересно. Идеята негова ли беше? Идеята е мой на бомбата. Бяхме се събрали така, разходка, морската, вървим. Е така, брейнсторминг, някакви изроли, идеи, решихме нашите хора да участват. Изроли, но е яки па. Тук е момента, аз не знам за Апостол Найденов на Уолл Столи, какво бих могъл да направя, освен да направя ето това. Братко, покланям се. За мен той човек е... човека, който, заради когото това нещо съществува изобщо в България. Като почнеш от експрешените. Да. Просто нямам думи, какво мога да кажа, освен благодаря ти, брат. Толю, обичам те. Той е направил този бит на Fusion. Следващия бит на Безкрайно студено, фийца с Атила, е на Kings Kelvin. Също един изключителен битмейкър. Аз сега го чувам. Любо поздравен. В албума на Жлъч има... Не чувам битмейкър. Ама аз просто... Аз за това име също доста съм се чудила как се произнася. Благодаря ти. Да. А как бе вика? Как не знаеш кой албум на Димилио е първи, кой втори? Нашите варнински... А ти нали си тука не слушаш ли епизода как се движи, бе? Така. Следващия трак, Вярата е спасението. Не забравихме да споменем, че Духовна бран се казва трака, на който Смая е направил бита. Смях, да. Да. Ето е с видеото също, нали така? Също има видео. Видеото е дело на Георги Явашев, Set Frame Studio,
Благодаря. На вярата и спасението, почитания за брадата и за ЕСП дипломата, много, много големи гиганти в това, което правят. Другия голям титан, Worst, който е направил бит за песента Смеят ми се. Един от най-големите гиганти изобщо... Който се смее, бе? Ами, демончетата. Присъмиват ти се. Чаш песен си им направил на тях. Добре, давай нататък, мада. Член 13, алинея 3. Проверете в конституцията. Ай, кажи, няма да издавам, няма да издавам. Аз си мислих да питам. Купете си конституцията на Република България. Не, бе, Google Ид, бе. Вижте в Google, нищо не си купувайте. Консуматорско общество. Да, само. Адски подтици тук. Няма да ги караш. Ще си купувате албуми. Да, купете си албуми, а не... Другия голям гигант. Исполин. Mad Magic. Брат, знаеш. Знаеш, брат. Мада император. Фита с Симерката. Топ. Ден и нощ, благодарност за гената. So-called crew. Репрезент. Григовор Илийката, между другото, е на синтовете. На бита. Иначе бита е дело на гената. Аз съм виждал на барабаните, между другото. Само да ти кажа. Полена варианти. На плочите. Не, на барабани. Благодарности на Сеско, който е много, много ярък пример за това как трябва да се правят битове. С много емоция, с много вложено сърце. Неговите са много, много, много ми допадат, неговите инструментари. Много са такива пъстри и интересни. И другия голям гигант, за който стана дума вече. Дума вече е Айтрака, с когото правим албум. Ванка, като почна да пия, ще се видим за по една-две бири. Значи закон за обществените поръчки. Безалкохолни. Аха, а о, издадоха те край. Това са... Да. Това са битмейкърите. Забрахме да споменем за Полена варианти. Най-големия. Добския. Фит с Добския. На бита на Сеско. Имаше някои битмейкъри, които, да речем, ти отказаха? Не. Много яко. Тоест, това са 10-те, които ти искаше и те са тук. Да. Много яко. За което им благодаря, че се съгласи. А Добския прави ли бито още? Добския прави битове, да. Скоро мисля, че не се говорихме, че той не е засявал скоро да прави нови битове, но... Но има битове. И старички, и даже скоро мисля, че смята да прави, нали? Добска. Да, да, да. Само малкия да походи. И така. Това е за битмейкърите, за фитовете. Само нещо да не пропуснем по албума. Откъде може да се купи? Да, откъде да си вземат копия? Дали ще го има в магазинчето на Мат? Той вече се поизчерпва албума. Така че, който иска да се го вземе, може да пише на Demedium. Линковете долу. Клёмба, abv.bg. Това е. Там може да пише. Demedium, abv.bg. Я да видим публиката дали има някакви въпроси. Добре. Публиката? Не бъдете пасивни, хайде. Как сте, всичко окей ли? Всичко е топ. Всичко окей ли, топ. Всичко е окей. Добре. Нещо, което не те питаме, е хубаво да използваме момента. Само да не пропуснем нещо между другото по албума. Обработка от No Walls на звука. Точно обработка така. От ванката на обложката. Записвам, мисля, казах някъде. Да, мисля, че всичко казахме вендета. За албума. Кога ще има лайфове? Оп! Нали каза, ще има... Нали каза, няма... Лайфове... Като Бога имам въпрос. Да. Е? Чайка или Гуарос? Мина, мина ти времето за въпрос. Те са две различни неща. Що? Ще ме пита предния път, сега е мой ред. Да, да. Много неудобен въпрос и доста екзистенциален. По принцип са две неща. За мен е шуят, как ти да го наречеш? Ето го. Чайката по принцип е по-голямото пиле. А пък Гларус е... Гларус е по-малко... Не е ли обратно? Обратно ли беше? Не е обратно.
Така е, така. Май чайката беше бебито, пък Гларуса беше бебито. Да ти кажа, обърках се аз, може и така да ама... Сивичките на пръсканите. Сивичките са Гларуса. Те са мъничките. Те са Гларуса. Но като пораснат стават чайки. Не, не са ли чайки? Да, точно. Чайки са грозни. Има, има наш колко видове чайки, ще отворя книгата. Да, грозни са. По принцип в орнитологията мисля, че няма вид Гларус. Няма такъв вид птица. Възможно е, да. Аз ги събирам или възможно е. Но има много видове чайки. Гларус. Аз мисля, че едното... Латинско наименование е на чайка. Мисля, че обаче, чайката е по-голямото. Не, обаче има и Албатрос. Е, Албатрос е друга бира. Оф, какво стана тук? Брат, има Штраус, има и киви, ти от лесен, няма нищо общо. И чинка има. Да, да, Албатрос е... Защото може да бяга, нищо, че и двете не могат да бягат. Има и кокошка и много, да. Как не мога да летят? Дай ми тук 5-6, виж как ще полетят към тебе. Да. Кивите. Кивите ли? Кивите ли? О, идеално за волейбол. Да, да, с клюна. Остави тая работа. Питах ти, имаш ли въпроси, нямам и после почна с въпросите. Кокошка работа. Готов съм да отговоря. Ти ми кажи, не, ти ми кажи, има ли нещо, което е хубаво да използвам в момента, че си тук да поговорим за него, нали с оговорката, че като дойде време за обмън с iTrack или при някакъв друг повод, примерно аз се появя във Варна или Алекс, ще се видим пак. Да, да, живот, здраве, добре сте дошли на гости лятото. Ой. Не но само лятото, но принципно е повод, добър повод за да се съберем, да се видим. Да, кажи, има ли нещо, което искаш да кажеш? Мисля, че всичко казахме от... по обума, искам да ви благодаря на вас за гостоприемството, за това, че наподкрепяте. Виж колко е топличкото. Много топличко, уютно. И... къде ти харесва повече, тук или в другото студио? Ами ако трябва да бъда честен, какъвто съм, в другото студио. Защото там е вселената по-лайлът. На... ето, що снимахме там и предния път. Не, че тук не, но принципно да, да, повече ми допада сякаш там. Но и двете студия са много, много приятни. Уютни. Майсторска работа. Да. И добре, благодарим те, аз също че дойде тук. Успех с всичките начинания и, и, и в музиката, и в превземането на върхове. Благодаря. И бъди здрав. Живи здрави и вие. И вие също бъдете здрави. До скоро. Чао.